Здравейте, уважаеми зрители! Първото предаване на Кота Спорт и на Кота Спорт ТВ. Равенство на ЦСКА с Арда. Второ равенство под ръководството на Любослав Пенев. И двата резултата, както с Лудогорец, така и с Арда, незадоволителни. Но в крайна сметка отново в центъра на вниманието е съдийството. Не знам какво вече трябва да коментираме. В това предаване доста време отделихме на българското съдийство. За голямо съжаление, отново той е в центъра на събитията. Не знам, Василий, ти какво ще кажеш. Лично на мен не ми е много приятна тая тема, защото не би трябвало точно това да бъде в центъра на вниманието. Би трябвало да бъде играта, би трябвало да бъде мотивацията, би трябвало да бъде и начина, по който подхождат и отборите в самите мачове. Но отново и коментарите, и отзивите са свързани с начина, по който се отсъжда и се правят нещата в мачовете. Вече нямам никаква идея какво можем да кажем за бойното съдийство. Ние сме казали достатъчно неща. Но по отношение на ЦСКА мога да кажа, че е необходимо повече концентрация, повече работа в нападателен план, повече в завършваща фаза, за да няма нужда от съдийство. За да няма нужда от да бъде коментирано това съдийство. И лично според мен начина, по който игра ЦСКА срещу Арда, да, не е лошо, нападаха, опитваха да търсят гола, но гола така или иначе не дойдоха тия попадения, които се очакваха. За мен проблемите дойдоха още от зимата, когато беше продаден Али Соло, колкото да изглежда, нали, вече досадно до тема. Но продаваш най-големия си голмайстор, който беше във форма. И в крайна сметка е необходимо повече напасване, повече работа, повече динамика, ако дори трябва да говорим в завършваща фаза. По принцип, много отбори в България имат нужда от качествени нападатели, хора, които да реализират голджи. Това е стара слабост, която я нямаме, т.е. която стои от години. Нямаме добри реализатори в България. Не знам какво ще кажеш. Еми той мисля, че то може достатъчно ясно го каза точно това. Точно за голмайсторите каза, класата струва пари. Еми, като струва пари, тя струва и усилия, струва и изграждане. Тези футболисти трябва да бъдат изградени. Не да ги чакаме да бъдат на готово, както е при нас. Да купим някой футболист от трета или четвърта лига в Португалия или в Испания или от Бразилия някъде да дойде някой играч и да чакаме той да не решава нещата. А ние трябва да се ги изглеждаме в школите. Аз мисля, че имаме не лоши футболисти в школите, качествени, но трябва да се работи последователно, да бъдат налагани и да бъдат реализирани. Нещо, което не се случва при нас. Говоря за всички отбори, не само за ЦСКА. Мето е Жоров, вчера един изграден от вас футболист вкара в 93-та минута, само че срещу вас. Няма лошо, което е, но въпросът е, че това е просто епизодичен случай. Трябва последователност във всички школи, във всички отбори, във всички клубове. Да се налагат и български футболисти, не да се търсят само чужденци, готов. Идва такъв. Не. Много по трудно е, но е по-сладко и по-правилно да се налагат наши играчи. Пак казвам, това важи за всички отбори. Добре, що втори пореден мач не ви се получава при Любо Пенев? Вчера Арда отидаха на Българска армия с трима полеви футболисти като резерви и пак нищо. Знаеш мнението за Николай Киров? За мен той е, може би, ако не кажа най-добрият, един от най-добрите български специалисти в момента. И с него в Кърджали удариха бимбо. Тренер, който разбира от футбол, който има ясна концепция за играта и това вече си личи. И мисля, че колкото повече такива специалисти бъдат налагани в българския футбол, това ще бъде по-добре. Не да се търси под волатели, просто да се търсят игрови аргументи. Най-лесното да се оправдаваме с съдиите, дали се сгреши или не, това е друга тема. Говорили сме на съдиите. Въпросът е в игрови план да се получават нещата. Май нещо не се получават, защото вие Акрапович за такава игра, като вчерашната срещу Арда, го сривахте с земята.
Значи не знам за кои ние говориш. Нито съм част от ръководството на ЦСКА, нито съм взимал решение. Мога да коментирам това, което виждам отстрани. И аз ти казах още преди време, когато беше станала смяната, че не съм съгласен да се прави по този начин. По средата на нишото, по средата на сезона, сменяш треньора, лишил си от двама или трима качествени футболисти, правиш някаква селекция, която, нали, да кажем, че е добра, но е необходимо време, за да бъде доказано това. Така че Любо Пенев, който няма никаква мотивация, не, никакви аргументи да го коментираме и да казваме какво направил за толкова малко време. Просто за мен самата смяна на Акрапович беше неправилна. И отделно, добре, сега гласуваш доверие на Любо Пенев, няма какво да го коментираме. Трябва време, трябва да се направи подготовка, трябва да се направи селекция, трябва да мине поне един-два периода, лято, зима, за да се разбере дали той отбор на къде върви. Иначе сега матч за матч, Лудогорец, Арда, добре, казах, Любо Пенев, той си проповядва офанзивен стил, опитва се да напада, опитва се, не, това си е неговата философия. Но трябва време, за да бъде тази философия аргументирана, доказана и налагана. Така че, не знам, ние като говорихме преди 15-20 дена с тебе тук в същото предаване, въпросът беше кой ще бъде следващия. Дано да не се налага скоро да коментираме следващия тренер на ЦСКА. Искрено се надявам да не е така. Защото в крайна сметка Любо Пенев дойде на пачеца, както се казва, с отбор, който го е подготвил друг тренер, с селекция, която е правена от друг човек и всичко. Да, две равенства не е най-доброто, което може да се очаква, но това е положението. За мен по-важно е реванша в Разград, което е от ключово значение за целия сезон, за цялата година, завършващата футболна година. Така че генерални изводи ще правим след Разград. Шампионът така иначе е изтървал. Дай сега да направим малко изводи за съдиите. След това за мен безобразно съдийство. Вчера няма как. Искаш, не искаш. Темата е повече от актуална. Два гола паднаха вчера. Първия от засада, втория определен от съмнителна дуспа. До кога изобщо? Това е безумие след всеки матч. И ти го каза в началото на предаването, да се занимаваме с съдиите вместо с самата игра на терена. За съжаление се получава така. В случая ние говорихме и при това. Мисля, че самите съдии са подложени на натиск. Трудно им е в такива матчи. Благодаря лоши съдии. Просто самата обстановка им така помага в кавички да правят грешки. Не може да бъдат подложени на такъв натиск. Не искам да ги оправдавам, разбира се. Всеки, който, нали, направи грешки, съзнателно или несъзнателно, трябва да си понесе отговорността. Но трябва да има и една по-нормална обстановка, защото в противен случай тези грешки стават резултат именно от тази обстановка. Така си мисля. Декларации, медийни изявления, натиск не става по този начин. Трябва да бъдат останени съдиите да се свирят, както те решат, и вече да има ясни критерии, по които да бъдат оценявани. В случая с ЦСКА Арда, ясно е, че съдията допусна кардинални грешки, затова трябва да се понесе отговорността. Но аз говоря за генералната обстановка, която е ненормална. И това дава резултат, за съжаление. По този начин не става. Декларации, изявления, еди си какво било, не знам си какво било, шефа на съдиите бил такъв, БФС било такова, еми добре, еми окей. Ако толкова се иска промяна, нека да бъде направена тая промяна. Истинска обаче промяна на всички едни нива. Ми даре, ама до момента гледаме само подмяна, няма никаква промяна. Даже няма и подмяна, както трябва да бъде. То се вижда. 71-во място в ранглистата на УЕФА, на ФИФА. Та е. Всичко си има логика. Ако е карам по този начин, нали ти казах, Кабо Верде е зад нас, може скоро да бъде и пред нас Кабо Верде. Аз се очува. Добре, да спираме до тук. Еми да спираме, няма какво да говорим след това. Това е матч, равенство.
Пак ти казвам, Арда си има своите аргументи, имаше съдийски грешки, но един добре подреден отбор с един много добър треньор. Поздравления. И пред ЦСКА предстоят много, много време предстои на, на работа, истинска работа, за да бъде този отбор, който го искат привържениците, които го помнят преди десетилетия, бих казал. И какви нападател, десетилетия отбор от 2016-та? Какви десетилетия? Да не влизаме сега в тази досадна тема. Говоря за марката ЦСКА, не говоря за ЦСКА тире София, както ти казваш. Говоря за марката ЦСКА, за червения отбор, който играе на България. Казвам, а както е името на отбора? Както казваш, този отбор ЦСКА тире София, да, от 2016 година, но аз говоря за марката ЦСКА, за червения отбор, който играе на българска армия. За него говоря. Добре. Знаеш за какво говоря, не се прави. Хайде да не, айде да не се заяждаме излишно. Малко по-късно епизода и, и за Левски. След гостуването. Да видим какво ще има във Варна. На Тича. Да видим какво ще има във Варна. И ще видим. Добре, добре. Окей. Айде. Чао за сега.